Здравейте, аз съм Веси и живея на това приказно красиво място. Естествено, толкова презахласната съм, защото сравнително отскоро обитавам такъв тип пространство. Аз съм от онези странни хора, които цял живот са живяли в града и по време на пандемията изместиха себе си и цялото семейство на село. Та сега започнах да оценявам и забелязвам природните дадености. Даже на моменти все още им се възхищавам като много добро архитектурно, арт или дизайнерско решение. Както и де, новата ми любов е да наблюдавам птичките, които обитават дърветата в двора ни. Толкова са щастливи и спокойни, всеки ден правят едно и също, но всеки ден се събуждат с песен на уста. И така цял ден. И като един от многото 30 и няколко годишни хора, страдащи в някакъв момент от панически атаки и други депресивни състояния, няма как да не им се възхищавам. Да след тази не особено кратка интродукция, ще ви покажа как и аз се опитвам да стана част от щастливия им живот, като се старая да им бъда полезна. Цяло лято и през есента всичко беше точно на двора, но мъгливите утрини и дъждовете напоследък затрудниха изхранването на нашия блок с синигери. Представям си всяко дърво като отделен блок, всеки със своите си комшийски разправии. Та реших да започна аз да ги изхранвам, като им купя хранилка и слагам храна в лошите дни. Та монтирах ето такава хранилка на едно дърво и вижте какво стана. На валица ви казвам, ама само толкова успях да снимам. Освен това, така ги виждам по-отблизо. До скоро!